Как мислите създават нашата идентичност? Мисълта поражда емоция. Когато мислим за нещо, например конфликт с близък човек, мозъкът активира съответните невронни пътеки и тялото реагира с емоция, например гняв или тъга. Мисълта се превръща в спомен. Ако често повтаряме тази мисъл, тя се закодира като спомен. Това е нещо, което ми се случи. И колкото по-често се мисли за него, толкова по-дълбоко се врязва в мозъка. Споменът от своя страна задейства емоцията. С времето вече не е нужно реално събитие. Само мисълта или споменът задействат същата емоционална реакция. Тялото преживява отново и отново едно и също минало. И накрая емоцията става нашата идентичност. Ако тази емоция се случва често, тя става хронична. Човек не просто се чувства тъжен, а става тъжен човек. Споменът и емоцията се вплитат в едно цяло. Това се нарича автоматичен начин на съществуване. Тялото запомня емоцията и започва да живее според нея, дори без съзнателна мисъл.